Това е къщичката на баба Яга ли? Не, на враколака. Аз мислех, че вие сега си измисляте. Ти май твърде много мислиш. Нали знаеш всичко? Как се убива враколак? Според народните предания ефикасни оръжия са сребърни прибори, куршуми и вълчи биле. Дай да го фрасна също. Айде. Ти го зашеметяваш. Аз го набучвам. Спасяваме Рая и после бегом марш. Ясно? Нали ти казах? Аз съм пацифист. Айде бе, искаш ли да спасим Рая или не?